На време не е шанс за Ботев. Мишо Калинов. Мишо Калинов за 3 с сирената. Мишо Калинов бележи третата си тройка и тя от изключително значение. Шалю подаване, но... Много беше ниско за Алеп, със сигурност. Бърза атака не се получи, но пък първият кожа в матча за Ботев Враца. Томил избикам Герганов и Калинов стреля за 3. Четвърта тройка за Михил Калинов. Герганов се озова. Стопка в ръце. Калинов за 3. Точен е. Какво начало на Михил Калинов? Вече са 7 точки. Ето отношение в цялата лига да не допуска грешки. Дълго време бяха с под 10 средно на матч. Калинов сега с невероятна тройка от 3. Ботев до тук има един кош от игра в третата част и 3 точки от линията след коша на Калинов. Крили ще влиза на мястото на един, няма да влиза, защото Деора Рамзи каза на Се Никол да е спокоен и че да не го сменя сега. Домакините, Хинков, пресечка на Калинов, 2 точки за Мишо Калинов. Мишо Калинов стреля и бележи, ама и нарушение срещу него. Такъв матч само на Михил, като на Ямбол. Но кой знае колко мача наистина са играли, сигурно и те не могат да ги определят. Грешка на Деора Рамзи, ателен удар, който е успешен, 8 точка за... Все пак имаше контакт. Ето ги.